Здравейте, хоролюбци! Днес ще ви представя кривосадовско, предизвиках се, което много хора смятат, че е трудно. То е едно от най-бързите и най-трудните хора. Така се казва, но всъщност не е трудно. Стъпките му са много лесни. Такто в размер 13-16. 8 такта е хорото. Брои се 1, 2, 3, 4, 5, 6. Като единият такт е удължен. Така. Кривосадовско хоро започва с лице надясно към посоката на хорото и е едно тичане през цялото време почти. Започва се с десен крак и се брои. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това е първи такт. Първи и втори са еднакви, но просто се тръгва с друг крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това са първите два такта. 5 стъпки на 6 такта, защото четвъртата е подскок и се брои за 2 такта. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трети такт. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи тук имаме подскок на 3, а не на 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това е третия такт. Да изиграем трите такта. Раз, два, три, 4, 5, 6. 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 Четвърти такт е едно загребване от тук. Раз, два, три, 4, 5, 6. Да изиграеме първите два са тичане, трети и четвърти. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Сега ще изиграя първите 4 и остават още 4, които са 2 на 2 еднакви и не са трудни. Раз, два, три, 4, 5, 6. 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 От тук плетем една отпред, една отзад, набиване. Това е пети такт. Шести е същия, но наляво. Една отпред, една отзад, набиване. Сега ще го изиграя бавничко. Значи направили сме четвърти такт и този е свободен десния. Стъпваме с десен, ляв отпред, преместваме десен, ляв отзад, преместваме десен, набиване. Преместваме ляв, отпред десен, преместваме ляв, десен отзад, преместваме ляв, набиване с десен. Това бяха пети и шести такт. Да изиграем цялото до тук. Раз, два, три, 4, 5, 6. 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 Другите два такта са пак еднакви, но наляво и надясно, в различните посоки. Значи от тук правиме раз, два, три, 4, 5, 6. Подскок и плитка. Раз, два, три, 4, 5, 6. И това е края на хорото. От тук пак тръгваме. Първи такт. Ще изиграя последните два такта. Значи, набили сме с този крак, нали, наляво. И пак тръгваме с него. Набили сме, нали, и пак десен, ляв отзад, десен, ляв отзад. Но вместо да набием подскок и плитка, отзад десен, за да може да продължиме две кръстосани в ляво и пак подскок с плитка. Има отделно видео съм направила специално за стъпките. Може да ги репетирате там. Колко вида стъпки има в народните танци, за да ви е лесно после. Ще изиграя бавно всички тактове. Раз, два, три, 4, 5, 6. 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 Раз, два, три, 4, 5,
6. И пак. Раз, два, три, първи такт. Ръцете през цялото време са в люш. И в зависимост от някои професионалисти го играят раз, два, три, 4, 5, 6, раз, два, три, 4, 5, 6. Но в нормалните хора, нали, любителите просто правят люш по-бавни тактове. Сега го изигравам с ръцете. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4. Опа! Обърках го. Нищо, ето случва се с тия ръце. Значи, раз, два, три, 4, 5, 6. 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 Не било лесно да говориш и да тичаш. Това беше кривосадовско. В следващото видео ще видите с музика и може да се упражнявате. Ще го бъркате, докато не ви стане подсъзнателно навик, за да го играете без да го мислите. Благодаря.